Торта. Торта ли е то? Да. Ти даш на мене малко? Няма. Защо? Да давам на майка ми. На майка ми, не на майка. Майка ми си ми да. Да, на тато? Не на майка ми. Защо не даваш на тато? Па кой ти правеше торта? Мама. И я, како не, мама. Кой правеше торта? Тато. Па защо не даваш тато да ручи? Не давам. Давам. Ще ти напамува хубаво с сина торта. А, за мен е убава торта. Тя не чине, а? Само си. Това ми е за мене. Тази тя нема.